Ау, шит, аз съм забравил. Какво стана, бе, брат? Бяхте хора. Какво се Да, случи? успяхте, бе! Веднага, бе! Епа веднага. Ало? Веднага от... Бате, то ние сме. Аз дори не знам кой видях, кой не видях. Аз съм още в началото, защото аз видях. Чай, не се Пейте един надвикай. нагоре. Малко по малко. От дропшипа излизам, отивам към електрика да оправям тока и трупа е точно до мене. Аз съм точно на токо, правя Близо до електрикал, така ли? То мисля, че всички сме в електрикал. Всичко ще има електрикал. Даже не мога, не знам, то стана много тъмно, че да преборя колко хора отидохме натам. Да, Аз ще Абе тракнах си една още точка. един Аз тръгнахме съм пред към... входа на електрикал. Аз съм аз съм в електрика и ще оправям Чакайте. тока. Чакайте, един по един. Така, Мисля, че колегата им постър. то всички сме нали в електрикал. Не, аз не съм. И аз не съм. Аз съм на вратата на Аз електрика. тук що... Аз съм Добре, още в началото на дропшипа. Марто, убиец гаден. Значи Марто е точно зад Я мен, си значи щом признай. е на вратата. Какво? Ти си зад мен, щом си на вратата. Не И съм пак лязъл, много останахте. просто тък му влизах. Да, бе. Да. Ми... Аз съм пътям към електрикал. Значи да разбирам, че никой не знае нищо, така ли? Да. Явно. Скиволт. Не. Когато Волт нямаме Мартин. никаква инфа. Не знам, той бате направо толкова много хора. Аз не мога ги запомна. Чакай, Василис, къде Къде е беше? Мартин? Защо Мартин? Ето го. Чай, че не мога го намерим. What the fuck? О, някой ти е фърлил око, Марто! Кой уби миналата игра? Кой уби миналата игра, Мартин? А чай бе, ти мене ме уби! Симито първа. Всички участници във видеото са членове от kick.com/shadowhex, където са ми на живо. Ако искаш ти да имаш шанса да участваш в следващото такова видео, не забравяй да станеш член. Също така, ако искате още подобни видеа, щупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. А сега, да продължаваме. О, вас. Следващия Феникса. Ай, как така не пуснах 3 импостера, бе? Няма да я спечелим, то с 2 импостера е много трудно. На 15 човека. Това е направо безобразие. Особено ако колегата не е шейпшифтър. Ай, как го направих това, бе? Да му се не види. Гледай, какво става? Той е народ на всяка крачка. What the fuck, брат? Тук сме 6 човека. Ела бе. Шебек. Мале. Не, това няма да го спечелим. Къде си? Къде е умряло? Айде. Как вяра, бе. Вяра, не съм я виждал никъде. Вас се бях между стиля на спесиман. Мани, не думай, то къде е? бяхме 20 човека. Не, вярно, бяхме аз ти само на спесимен. Айде да се питаме един по един. Дайте, аз ще задам въпроси. Васе, къде си? Спесимен спесимен. с кой с Криската и... А Марто е малко... Марто и Сталкъра май са в Decontamination, горния. Аз съм там в туалетните. Да. А ти правиш жички. Да. Да. Фениксе? Аз по принцип тук що си приключих тасковете в дясната част. Единствено трябва да се върна да си натисна епроветките горе, които ще са готови след този мит. Добре. Си свърши Феникс, единствения ти? таск, който...
Коничуа, Шадла, Аз съм коничуа и на тебе. Weapons Ради, благодаря ти за фолочето, за добре дошъл. Лабиринта, да си го правя. Мгм. Аз съм отвънка на Добре. бойлер рума. На бойлер рума отвънка. Да, и аз съм там. Да, точно на камерата, където е. Добре. Аз мога да гарантирам, че не е Веси, защото аз Веси я засякох в Weapons. А ти къде си? А Засякох Вяра се с къде е Веси в умряла? Weapons. Не Добре. казвайте, не казвайте къде е. Не казвайте, след и слушаме всички. Как, Криска? Ти? Криска Пети да месец смене. съм след. Лариса? Ти си каза... Аз съм Ти си правя каза, жичките долу. Дара? Електрика, т.е. до security, да. Секюрите сме и двамата, те си прави жичките там. Security. Интересно. Сими? А след къде е Килайде? Да. Вики? Аз съм на Кила, аз го намерих. Добре. Аз и Вики сме на кила. Electrical. Ние с Ого. Вики дойдохме от дрила към електрикъл и кила беше точно на вратата. Абе хора, гледахте ли ми новия На TikTok, вратата ако на не се Electrical. отивайте да коментирате, Да. ще ми Да. лайкна коментарчето след лайфа. Добре ми. Някой да имаме. Освен двамата в security. Защото те са малко Security не гледах и камери, е? А? Security гледат камери, да. Не. Не, ние гледахме камери. Аз се махнах от камери, видях, че Дара я няма, тръгнах да търся къде, защото знам, че беше с мене. Като ти беше на жичките горе, отидох и кесех до нея. Да, си ги прави. По принцип би трябвало тялото да се вижда на камери. Не, Да, аз, ама виж, че- аз спрях на някаква рандом камера, дори не съм ги принадлежал толкова. Аз ги прегледах и след това тръгнах нагоре с правя жичките. И да. Не се знам, ама имаме радвам. трима импостъра, телата се увеличават. Двама са. Как Двама знаете, ли са? че са двама? Как Не, да, в бе? началото го В изписа. началото си написа два импостера. Да. А, така ли? Аз, Мартин, не Толкова, прави толкова съм и гледал, бат. аз съм объркал, значи нещо на сториките при лаунча. Да, с твоите разбъркани настройки. Феникс се кри ножа! Шит. Дупето. О, фак. Е. А... Той па излезе. Дано да сме оправили Оу, толкова. шит. Не го оправихме тук. Аз не репортнах Аз цялото, тъкнах което... последното копче, ма нали го зачете, не знам. Чакай, Дара, Не. кое е репорт на това, дето изпищя ли другото? Не, друго. Предишното. Аз отидох да Ами ние репортна другото другото. видяхме къде е, така че да, знаем къде е и то. Да, А то къде е пищящото? Чакай бе, не. Не, казвам. това не е това. Кой изпищява? Пътел Сторич. Ама не казвай бе! Майко. Не, Ма да. кой? Това за пищящо, това за пищящо. Това беше пищящо, да, замина. Може ли Добре. да питам нещо? Те са Дара. кой? Дара. Дара, разминахме с тебе. Аз, да. Сталкъре? Аз бях на жичките. Отново? Преди ми ги прекъснахте, бате. Сталкър всеки път брат на жичките. Чакай, жички, как се прекъсват жички? Като тръгнеш да свързваш две и бият бутон или репорт на тяло, всичко се ресетва. Аз помислих с тия саботажите. Не. Чакай, че стигам бата, ако саботаж. Добре, чакай, че нямаме време. Сими, къде си? В електрика оправям тока. Добре, да, ти мисля, че го оправи сега накрая, не съм сигурен. Аз не съм сигурен. Тайгър е? В спесимент.
Разминах се с... и аз нямам идея. Там не С съм мен и стъпвал, с казах, че... Феникса. Ама кое тяло се репортна? Кой се Чакай, размина от вас? сега Не ще казвайте, кажа. не казвайте. Как те казаха? Феникс, ти къде си? Точно на кила сме с Дара, аз движих с Дара целия рунд и отидохме на кила. Разминахме се с Сталкъра ли последно? Или с... Не бе, слай Тайгър? Тайгър. Значи Тайгъра. Аз като Значи, минах да, кил сме. нямаше. Ама Беше аз само не- сталкъра при жичките. Абе, Тайгър, ти откъде си минал, че не съм те видял? Минах отгоре, покрай сторич, тогава пуснаха реактора и аз тръгнах към лаборатория директно вътре. Защото видях, че горе на десния реактор имаше хора вече. Покемон. Аз бях на левия реактор, го оправих. Доктора... Не, то път така не можем. Някой знае ли дали това е Старкил или не е Старкил? На Май не. Марко ли? Мартин ли? Този, който Еми, репорта, що аз не видях кой се репорта. Що мой Тайгър е минал оттам, значи сега, от сега Не, преди. не е сега. Не е сега. Е, той как е минал? Тебе бяхме още долу. Аз минах и Това нямаше беше кил. Не, няма как, защото с Дара бяхме, буквално бяха спесимент и тогава имаше кил. Няма как да го кажеш. Или Сталкъра, или White Тайгъра са. Човек, аз имах таск за температурата горе в лаборатория да я променя. И тогава нямаше кил. Сталкъра Добре, може да казвайте какво оправдаваш вълнува. жичките по принцип, че 2 пъти сме ги провалили. То там е удобно по принцип. Не Роби, знам. трябва ли Аз... да Аз кифам. Аз съм инженер по принцип. Последните 30 секунди. Тигъре, ти да не правиш операция тайно случайно. Ти операции 5 лева, е. Криска. Ей, Криска, сега ако умра. Абе, тихо. Добре. А това бъгна, бе. Как така се отвори? Аз не знам кой убих. Мартине, тебе ли те убих, бе? Просто наистина нямам спомен кой убих. Ама как па ми се падна точно тоя... Аре бе, няма ли да дойде някой да пълни туби? Колега, какво правиш тука, бе? Пет човека на лаборатория, брат. Какво правят там 19 милиона човека? Няма да я спечелим, много малко убити сме то. 4 човека сме убили, остава още едно цяло лоби. Те трябва да са гламави да ги бием. Просто... Просто много трудно. О, господин Мега! Къде си, бе, господин полицай? Добре, вече си имам един, който ще ме гласува. Да не ме гонят. Така. Добре, супер. Дайте да проверим надолу. То няма кил, много хора сме, да. Трудно.
Аз в лаборатория имам само штракването в кавички. Убивай то, виж, че сме много хора, бе, човек. Ко да направя? Как да убия? Ге къде дойде? Патене там, бе. Ела. Така. Плющах го! Така, трябва колегата да направи кил. Това е станало току-що, колега! Колега, това е станало току-що! Не, брат. Покара Не. вентна пред мен. Добре. Кой? Стокъра вентна пред теб. Стокъра. Стокър е мъртъв. Васе, как ти го репорта? Ами, не знам, аз мислех, че ти го репортна, ама явно... И аз мислех, че- Добре, чай. Добре, кой къде е? Един по Аз един. ние знаем кой е биеца. Чакай, ние го видяхме. Да, ти имаш да ни казваш нещо. Да, верно, Дара. О, А. Дара, какво? Чакай, къде Дара, бе? Ало, Дара е Какво? на Турич. Не, аз съм с Феникса, да. Да, обикаляме цял рунд, сме заедно, не е тя. Феникс Да, се спре лабиринта в момента между Electrical и Storage. Значи видяхме на това де там, за това за труповете. Значи е било shapeshift, Къде сте вие? На админ. Не, тихо! Не казвай къде сме, бе! А хората, не казвайте бе. Опа, добре. Кой беше с нас, бе? Но съм сигурен, че Васето не е. Ами, този кил буквално стана пред нас, защото ние тъмън видяхме на Vitals, че има труп. И имаше само един, беше розовия, мисля, че светло-розовия. И тък му слизаме, аз исках да видя къде има хора на админ. И гледаме как от вента е излязъл, убил го е долу при вента и влизаше в Lower Dock. Да, към спесимен. Вие къде сте? Така, Сими? В офис пълня туби. Добре. Дара каза къде е Вики. На лаборатория почивам да си направя таска с жутките. Колега, къде си, бе, колега? Колега, къде си? Тигаре. Чакай, аз него го изпуснах, бе. Много мило, честно казвам. Защото те видяхте само на бойлера, но тогава не съм те виждал цялата игра. Аз го виждах, беше на камери той. Значи, малко като оправихме, не всъщност. Какво беше, бе? Не, този рун беше толкова дълъг чай, че... Те като оправиха тока, аз минах през електрика в чук на security. От security следвах надолу към бойлер рума. Минах покрай communications и weapons. Значи, колега, помниш ли като се засякохме с Дара и с това на Storage? Той преди това, не знам ти дали го видя, той тогава мина към security. Не съм се загледал. Така, моля ли да кажа от миналия рунд? Да. Кила на лаборатория, където бях казал, Сталкър каза, че е инженер миналия рунд към края на митинга. От сега казвам, че White Tiger според мене и му хвърлям голям със. Няма ли детектив? Какво прави детектива? Явно е мъртъв. Не, вие влюбляли ли го изгонихте, бе, хора? Какви сте казали? Трябваше да скипна! Само искам да кажа, Василе, това не трябва да работи така. Скалпа ти влезе в дупата. Чакай, че се адмютнах заради тебе, махни, бе. Ами откъде да знам, че ще го волтнат? Няма, 15 човека, 2 импостъра. А и Феникса и Дара ходят заедно. Виждате ли, че сега ги няма? Само Феникса и Дара ги няма.
Как да стане? Стига си играли с ток, бе. Тъй. Какво се случва? Остана Кой си ли? играеш с тока, бе, брат? Кой си играеш с тока? Не знам, ама штракахте като... Не знам какво направихте. Направо избеснях. Стига те играли с този ток, какво правите? Много бърз кил. Сими? Кулдаун. То беше стакнат кил. А той при нас и стана кил, аз не видях. Да, Ми, при нас аз не стана. видях. А ти защо Буквално гледаш? При нас стана, ама аз въобще не видях кой беше. А как видя, че има тяло, като всички штракахме бутона? То беше такъв вайпър. Ето може не е бил... Според мен е селф-репорт. И аз нещо такова надушвам. Аз мисля, че всички бяхме взети да штракаме. Не, може тя Значи- просто да седяла и да не го е штракал, просто да седяла да гледа какво ще стане. Еми не знам, Възможно. Валентин отиде първи. Чакай, какъв е шанса някой да е минал по... Чакай. детектива. Какъв е шанса някой да е минал покрай нас и да го е убил и... Защото то Чакай беше сега. тъмно и не се виждаше. Аз не видях само Дара и Феникс, всички ги А ние видях. сме По принцип. Ние сме. А защо не дойдохте на тока? Защото тяхме Те не на това, ходиш на на Вайтъл. Кромвила. А ние как да знаем, че сте там, като е тъмно? Значи аз отидох с нея, въртяхме се сигурно 3 часа, ходихме крачка по крачка, за да не се загубим. Аз застанах да си правя даунлоуда, тя застана да си гледа Vitals, аз отидох да след това да гледам Vitals с нея. И това беше целият Значи- който правихме. Да ни се съм от вратата. Значи има или селф-репорт, или не Или знам. някой е минал покрай нас и се прави на ударен. Да. Не бе, няма как да се Не Искате знам. ли да гласуваме Симито, Аз защото съм- сейввот. Сейввот. Що се вод? Не знам. За се вод, защото толкова си твърде, айде гласуваме тебе. Добре. Криската не е. Той ако искаше да ме убие, можеше да ми тегли ноже. Да, и аз потвърждавам също за Васето. Така, откъде да знаем, че вие не сте импостори, просто се прикривате. Добре, А откъде я знаме, че не сте вие? Ти с Дара, защото вас двамата ви... Чакай сега. Вие сте най-със. Значи, не съм аз. От сега ви казвам, не съм аз. Дай се сканира. Дара, ти какво ще кажеш по въпроса? Значи, Валентин и той видя, че Валентин не видя. Валентин не видя как се сканирам. Може да потвърди и той. Сими, ти ли си сканира преди няколко рунда пред мене? Защото някой се Да. Значи не е тя. Не е тя. Значи... Ми Помня, че остават някой се Вики сканира. и Валката. Ако Феникса и Дара не са при нас, което Семи! няма как да знаем, какво сте? Обещавам не ти. Вики. Обещавам ти. Слушай сега, Валентин го видях, защото влезна преди мене на камерите. Така, казвам кои са сейф. Ма какви камери бе? Дара Ние си, сме- аз и Валентин. Става Вики, Васил... Кой и гласуваме? Кристина. Кой го Васил. сила? Не. Що мене бе? Не, не, Силно е, брат. Брат, О, брат, как така бе? Браво. Как бе, леле? Не бе! Ай, шит бе, брат! Евах ти трудната игра, не! Мале. Това беше скандално. Как се волтнахме всички различно по един волт. Леле, не мога да повярваме, бати късмета. Бати късмета. Просто скандал. О, Валката лефна, добре, има шанс. Има шанс за нас. Падна от друг. Ама те седат стакнати! Как да ги разделя? Те седат стакнати, то няма победа. Имам шанс, ама нямам шанс, те са стакнати. Защото колегата го изгонихме. Още един стак кил ми...
То натам върват нещата. Не знам. Не, то са още две мале. Те са 1000 човека, бе, брат. Те са още 6 човека срещу мен. Брат. Сега ще бие бутон сигурно. Дам. Нямам нищо интересно. Какво се случва този рунд, бе? Не знам. Аз искам да питам какво правите с тасковете, защото гледам, че Феникса и Дара още си правят тасковете. Не, Феникса и Дара. Аз съм готова. Добре, кой е импостъра, за бога? Не знам. Значи ти кажа, че Симито си видял как се сканира. Да, Васето цял рунд с мене. Аз съм не цял, 2-3 рунда съм вече с него. Добре, от началото на играта сме заедно. Цяла игра. Така да го кажа. Значи е Вики. Симито е Аз съм на security. Аз съм готова с тази. Да, тя беше с нас, значи не знам кой е. Криската е сейф. Виките някой има ли 100% че тя е сейф? Тя седи от 2 рунда, седи на камери. Аз не знам нищо за Вики. По принцип, гледай сега, какъв е проблема? Аз и Криската сме заедно. Феникс и Дара са заедно. Симито и Вики, тя ги виждам заедно понякога. Добре, искате да изводнем Вики просто. Ай, руско рулет. Хайде, Благо, благодаря ти за съба! Хайде, Благо каза, хайде! Руска рулетка, Вики, и ти си първа. Съжалявам. Ама аз Вики да водиш. О, не! Втора руска рулетка. Пау! Петима! Ама правете килове, ако може също играта днес. Не, да не правят кил, да не правят. Не, по-добре не правете. По-спокойно. Плаве, благодаря ти за двата гифта ти съба към Джак Даниелс и Венци. Let's go! Благодаря ти за гифнатите събове, братле! Дарай, Феникса пак ги няма. Пак? Къде сте вие двамата? Къде сте? Според мене, ако не изгоним или Дара, или Феникса, някой от тях според мене, не знам. Защо ви няма никога? Защо ви няма никога? Той ми каза да набия бутон! Значи ние сме тримата. Не знам, за кой? Казвайте. Не, няма да правиш, Василе, няма. Ама защо ми няма никога, бе, хора, бе? Значи ли няма? Чакай, знаеш ли няма? Защото се в опит се въртим там. Ама какво правите ние с Симито и Вики? Аз съм Вайтълс цяла игра. Дара седи на Вайтълс, аз седи около нея. Аз не се свършил тасковете, така е, просто се обикаля с... Значи според мен един от тях двамата се прикрива в момента и... Не, значи... Няма логика, ние сме тримата, човек. Да, кой от вас е? В момента Криската потвърди, че Симито е сейф. Тя ще прави скан. Симито е сейф, защото се сканира пред мене. Това беше още първите рундове, Какво става само? Вие двамата! Вие двамата! Това е, че... Проблема е, че вие двамата! Ако ние двамата щяхме да са повече килове, ние ще цяла игра заедно. Ама не, значи... Ама то проблема е, че някой от вас двамата. Значи може и да сте двамата по принцип, не знам. Защото по принцип, ако сте двамата, играта ще приключи, ако волтнем един от... не, всъщност ако не волтнем никой, играта ще приключи, ако направите един кил. Значи за Васето и за Симито съм сигурен, че не са. За Васето и за Симито съм сигурен, че не са.
В съвсето съм цялата игра, цялата игра. Не знам, Дара... Може би Не знам. Фениксе, чакай сега, кой от двамата имаше скан от вас? Аз имах скан. Аз Значи е сканирах. Дара! Значи е Дара! Не. Значи е Дара! Дара не е. Дара не е. Дара цяло време с мене. Бате, според мен е Васил. Вие в момента пребете играта, защото според мен излича е Васил. Няма кой друг. А как? Аз съм с Криската през цялото време, брат. Не, защото... Ама защо да е Васето? Честимито е сейф, аз не Можеше- вярвам. Можеш ли да ме заколя цялата игра, ако такова? Защо да е Васето? Не знам бе, човек. Ама не вярвам, че ти си... Другото, което е, аз оправям тока за разлика от вас. Ние си играем на Феникс не е вървайте! Днеска. Бате, в момента че пребете За кой играта. гласува Криска? Дара. И аз В да. момента пребавате играта. Посемейте! Сега ви казвам. Ще се прецакате! Значи, Василе. Бате, пребахте играта, ево. Ева, другата не. Да, и сега ще играта, представете. Не, шути е сейф. Добре, кое е бе, към Стара? Да бе, тъпо. Къде избягаха всички, бе? Ей, сега ще ги думна всичките. Къде сте? Ай, шит. Ела, Сими. Ела. Ела. Пау. Малко някой е мъртъв. Феникс, не ти си, брат, Феникс, не ти си. Феникс, не ти си. Не съм аз. Мокни. Знаеш къде се Брат, Феникс, оставихте 10 секунди и Значи, тя умря. аз бях в админ и в Vitals цялото време, в началото. Не е вярно! В началото, добре. Началото. Добре. Тъмън си тръгнах оттам, нямаше убийство. Включи се реактора, оправих лявата част, Феникса дойде някъде отдолу, не знам откъде Аз дойде. оправих дясната. Слушай. Феникса дойде под мене. Мокни, искам да кажа аз нещо. Значи, аз повтарям от 2 рунда вече, че съм Vitals. Отидох, разделих с тебе на Communication, защото имах тъп таск, отворих си вратата, ти отиде към админ или офис. Васил беше Отивам горе. и гледам. Отивам и гледам тази мъртвата. Човек! Добре, Феникса, откъде дойде, като аз дойдох отдолу и тебе те нямаше? Аз бях на левия реактор преди те, аз дойдох от офис. Ти беше електрикъл. Къде е в офис, бе, човек? Аз бях Communications. Къде е там? Аз бях Communication, имах това казвам, че ти дойде по-късно. Откъде дойде толкова време? Аз бях в Communication. А какво правиш в Communication? Имах на едно място, нали, от офис направих download и там го полудвах. Защо имаш още таскове? Защото не се ги свърши, ще ви калям с Дара. Аз ще ви калям с Дара да си ги свърши тя. В момента Криски, ако си го с мен, пребаваш играта, бе, човек. Васил е! GG! Не е Васил! Феникс, се фарахме те! Бате, пребай играта! Майко! Та пак!
Майко, не мога да повярвам, спечелихме 2-15, брат! Така може точно мене да убиеш, бе! Вие сте под всякаква критика. Чувате ли ме под всякаква критика? Бате, не мога да повярвам. Гадно!